Здравейте! В това видео ще ви представя бета-окислението. Какъв е този процес? Първо, това е един катаболитен процес и щом е такъв, значи има една основна цел – производство на енергия. Всъщност бета-окислението може да бъде извършено както на мастни киселини с четен брой въглеродни атоми, така и на такива с нечетен брой въглеродни атоми. Бета-окислението започва с едно първоначално активиране на мастната киселина. Това става в цитозола благодарение на един ензим, наречен ацилкоензима синтетаза. Всъщност подобно активиране се среща в много метаболитни процеси. Например, глюкозата може да стане глюкоза 6 фосфат, глицерола да стане глицерол 3 фосфат, а тук нашата мастна киселина трябва да се превърне в нейната активна форма, наречена ацилкоензима. Този процес е двустъпален и в него участва коензима и АТФ, като АТФ се разгражда до АМФ и пирофосфат и се губят две макроергични връзки, както бета, така и гама, която се държа в пирофосфата. Така активната форма е готова и може да премине през външната митохондриална мембрана, която е пропусклива. Но вътрешната митохондриална мембрана е избирателно пропусклива. Тя не пропуска много дълговеричните мастни киселини и затова те използват един специфичен механизъм за транспорт, който се нарича карнитинова совалка. В тази совалка участват няколко елемента. Първо, участва самият карнитин. Какво е това? Карнитина се произвежда от аминокиселината лизин в нашето тяло, която е есенциална или още незаменима аминокиселина. Тоест, необходимо е с храната да я приемем, за да може да се синтезира карнитина. Така че в отговор на нашите нужди, ние можем да синтезираме сами карнитин. В карнитиновата совалка участват и още три белтъка. Един разположен на външната мембрана и два разположени на вътрешната мембрана. Да проследим процесите. Ацилкоензима, който е вече в междумембранното пространство, се свързва с карнитина и чрез карнитин-палмитил-трансфераза 1 се извършва реакция, в която коензима се отцепва, отделя се, а карнитина се свързва с мастната киселина. Получава се ацилкарнитин. Т.е. в тази реакция имаме два субстрата и два продукта. След това, чрез транспортният белтък транслоказа, ацилкарнитина се премества вече към матрикса. След което, с помощта на карнитин-палмитил-трансфераза 2, се извършва отцепване на карнитина, той се отделя отделно, а мастната киселина се свързва с коензима и се получава ацилкоензима. Тоест, ацилкоензима, който беше в цитозола, вече се намира в матрикса на митохондриите. Карнитина обратно с транслоказата се извежда, за да пренася нови количества мастни киселини. Сега вече сме готови да започне пътя на бета-окислението. Сега ще обърна дъската, за да проследим този процес. Мастните киселини се номерират по различен начин. Един от вариантите е да се използват арабски цифри, при което за първи се отбелязва карбоксилната група, а метилната група ще бъде последен атом. А втори вариант е да се използват букви от гръцката азбука, при което за алфа се отбелязва вторият въглероден атом, следва бета, а метилната група се отбелязва като омега. Но има разлика малка между масните киселини с четен и нечетен брой въглеродни атоми. Сега първо ще ви представя бета-окисление при четен брой въглеродни атоми. Тоест, ако мастната киселина съдържа, например, 16 въглеродни атома, как протича този процес? Процесът протича на цикли от 4, тези 4 реакции, като от всеки цикъл се отделят по 2 въглеродни атома. Тоест, ако мастната киселина има 16 въглеродни атома, след като приключат тези 4 реакции, 2 въглеродни атома под формата на ацетил-CoA ще се отделят и от 16 ще останат 14. След което остатъка от мастната киселина
ще се качи отгоре и ще мине втори цикъл на бета-окисление. Още 4 реакции. Като от този цикъл ще се отделят още 2 въглеродни атома. Ще останат 12. След което ще останат 10, 8, 6, 4, 2. Тоест, цялата мастна киселина ще се отдели като N броя ацетилкоензима молекули, които ще влязат в цикъл на Кревс и ще дадат съответния брой молекули АТФ. Да видим реакциите. Първата реакция се извършва с ензима ацилкоензима дехидрогеназа, работи с кофактор ФАТ, получава се ФАТХ, който влиза в дихателната верига директно в коензим Q и там ще се произведат 2 АТФ. Получава се ненаситен на мастна киселина. Втората реакция с помощта на хидратаза влиза една молекула вода, като хидроксилната група се закача на бета атома или на третия, а водорода се закачва на второ място. Получава се 3 хидроксиацилконзима или по другата номенклатура може да го наречете бета хидроксиацилконзима. Следва втора дехидрогеназна реакция, в която работи с НАД като кофактор. Получава се редуциран НАД, който заминава в дихателната верига. Това става много лесно, тъй като самото бета-окисление в митохондриите, в матрикса. Така че много лесно преминават редуцираните форми в дихателната верига. В първи комплекс влиза, получават се 3 молекули АТФ. И следва последната четвърта реакция, която изисква един коензим А и се извършва това отцепване на края на двата въглеродни атома с ензима тилоаза, които два въглеродни атома се наричат ацетилкоензима. Влиза директно в цикъла на Кребс. А ние знаем, че един ацетилкоензима в цикъла на Кребс плюс дихателни вериги ще ни даде 12 молекули АТФ. Сега, как стоят нещата при масните киселини с нечетен брой въглеродни атоми? Например, ако масната киселина е 17 въглеродни атома, по същия начин се тръгва с бета-окисление. Пак се преминава. Първият цикъл вадим 2, 15. От втория цикъл вадим 2, 13. Още 2, 11. 9, 7, 5, 3. Като се стигне до 3, това съединение остава и то се нарича пропионил коензим А. Пропионил коензим А преминава през няколко реакции, в които участва пропионил коензим А карбоксилаза, работеща с биотин, която добавя още един въглероден атом. Така от 3 стават 4, след което се извършва, участват още 2 ензима, като вторият ензим, наречен метилмалнилкоамутаза, работи с кофактор витамин B12 и се произвежда сукцинил коензима. Това съединение обаче ни е познато от цикъла на Кребс. Така че директно в цикъла на Кребс продължава разграждането. Тоест, ако трябва да кажем коя част от липидната обмяна, въобще от липидите, прави контакт с глюконеогенеза или по друг начин казано, кой от липидите се използва за глюконеогенеза като прекурсор, това е пропионил коензима. Ацетил коензима не може, но пропионил коензима може. Сега остава да направим енергетична равносметка, да видим колко молекули АТФ се произвежда от една мастна киселина. Ами тази формула се използва, т.е. N означава брой въглеродни атоми. Трябва добре да знаем всяко нещо какво означава. Първо, какво означава N върху 2 минус 1? Това са броя на циклите, т.е. колко цикъла ще се мине на бета-окисление. Например, ако масната киселина е 16 въглеродни атома, делено на 2, 8, минус 1, 7. 7 цикъла ще се минат. От всеки цикъл по 5 АТФ ще се произведат. Защо? Защото 2 плюс 3 от дихателната верига ще станат 5. След което, какво означава N върху 2? Това е броя на ацетилкоензима молекулите. Значи, ако е 16 въглеродни атома, делено на 2, 8 молекули ацетилкоа ще се получат от всичките цикли. По 12,
12 АТФ се получава от един ацетилкоа. Като тук се комбинира цикъл на Кревс плюс дихателни вериги. И накрая минус 2. Какво е това минус 2? Това са двете макроргични връзки, които се губят в първия процес на активирането на мастната киселина. Съществува също така и алфа-окисление, когато реакциите се движат около алфа-атома. Това се казва бета, защото около бета-атома се движат реакциите. Виждате бета-хидроксиацилкоа, бета-кетоацилкоа се получава, докато при алфа-окислението реакциите се движат около алфа-атома. Съществува също така и пероксизмално окисление за много дълговирижни мастни киселини, които първоначално започват там да се разграждат без производство на енергия и като се поскъсят малко, тогава се насочват точно по този начин към митохондриите, за да се получи енергия. И последно, кога се активира този процес? Ами това е катаболитен процес, следователно основната му роля е да произведе енергия. Кога ще се активира? Когато имаме нужда от енергия. Кой използва мастните киселини за енергия? Всъщност, мастните киселини са най-богатия източник на енергия. Ако трябва да ги класифицираме глюкоза, аминокиселини и мастни киселини, те са най-богати. Защо? Защото са в най-редуциран вид, т.е. имат най-много водород. Защото водорода е този, който ни дава енергията от дихателната верига. Така че те се използват като енергетичен източник от мускули, особено в аеробни условия това за мускулите, а също така и в сърцето, който пък си е тотално само аеробен орган. Тоест, за да използваме мастни киселини за енергия, трябва да има аеробни условия. Защо? Защото бета-окисление се извършва в митохондриите. Еритроцитите не могат да ползват мастни киселини. Защо? Нямат митохондрии. Мозъка също не може по недостатъчно изяснени причини, но една от тях се счита, че е заради преминаването на кръвно-мозъчната бариера, т.е. те не могат всички да я преминат, така че мозъка си ползва глюкоза като енергетичен източник. Така че ако имаме активирано бета-окисление, ние трябва да се намираме в състояние на гладуване, което означава за биохимията ниско ниво на глюкоза в кръвта, което означава нисък инсулин и висок глюкагон. А откъде ще дойдат мастните киселини? Могат да дойдат както от храната, с помощта на хилмикроните да се разпространят, могат да дойдат и от синтеза деново на черния дроб и чрез VLDL да се разпространят и могат да дойдат от разграждането на триацилглицеролите от мастната тъкан, които трябва да бъде активирано тяхното разграждане, за да могат те да постъпят в кръвта и да бъдат транспортирани до органите, за да се използват за енергия. Това става с помощта на албумин, транспорта на мастните киселини. Това беше всичко за окислението на мастните киселини.